seem to be a shadow in the city. All around, people looking half dead, walking on the sidewalk, hotter than a match head. But at night, it's a different world. Go out and find a girl. Come on, come on, and dance all night. Despite the heat, it will be all right. And baby, don't you know it's a pity. Days can be like the night in the summer. Здравейте! Ние сме Мони и Цвети Петрови. Преди една година участвахме в камп, организиран от нашите спонсори Зисис и Параскеви от Гърция. Този камп ни даде възможност да изградим кариера в LR Health and Beauty System. Нивото, в което постъпихме, беше менеджерската позиция 16%. Завършихме кампа като затвърдени тим лидери и в следващия си месец влязахме в орга лидерска титла. Днес ние се радваме на много добри доходи, над 7000 лева, имаме два автомобила като инструмент от компанията и помагаме на всички наши партньори. И това е нашата цел днес. Да ви препоръчаме този камп, защото той помогне на нас, така както ще помогне и на вас. Здравейте, казвам се Цвети Петрова. Искам да ви кажа, че когато влязох в кампа на Зисис, това беше и моя старт в ЕЛАР. Наистина, за мен това беше уникално изживяване. Там се научих как кратко, ясно и следвайки едни стъпки да постигна много. За мен Зисис и Параскеви са моето вдъхновение да правя ЕЛАР. Здравейте, казвам се Теодор Неделков. Партньор съм с ЕЛАР от 2 години и 2 месеца точно. Искам да споделя нещо с вас, всички вас, от моя опит, който имам с тази компания и за предстоящото събитие, което ще се проведе следващата година. Това е кампа, който е организиран от Зиса, Хладас и Параскеви Кацанаки. Преди една година аз бях в този камп, стартира като джуниор тим лидер, 21%. Излезнах 6 месеца по-късно, орга лидер. Искам да споделя с вас, че това е едно безценно обучение, което моят спонсор тогава, Росен Димитров, ми каза да направя всичко възможно да присъствам. Аз направих всичко възможно и отделно споделих на всички партньори да направят и да дадат най-доброто от себе си, за да присъстват на това обучение, защото ние имахме реалния шанс да се докоснем до този голям лидер, Зиса Хладас, за първи път да го гледаме и да научим и да черпим от неговите знания. Искам да ви препоръчам да направите всичко възможно, да присъствате, да се докоснете до него, защото знанията, които ще получите там, ще ви изстрелят в бизнеса нагоре, за хората, които имат ясно намерение да се развиват, за тези, които не са стартирали още, ви препоръчам, когато стартирате, да направите всичко възможно, да следвате спонсорите си и да станете в ниво джуниор менеджер, за да присъствате на кампа, който предстои. Така че мога да ви пожелая много успех, да сте живи и здрави и вярвам, че ще вървим запред всички заедно и ще постигаме върхове. Благодаря ви! Здравейте, името ми е Димко Дойчев. Партньор съм на LR Health and Beauty Systems от година и 8 месеца. В титула Junior Team Leader съм. Когато влязах в кампа на Зисис Хладас, Бия Старо и Тас, стартирах като 14% Junior Manager. 6 месеца по-късно излязах затвърден Junior Team Leader. Много ми помогна академията и допираме до този човек Зисис Хладас. Знанията, които той има, ги използвах в бизнеса си и ми помогнаха на 100% да правя правилно бизнеса и да вървя напред. Препоръчвам на всички да се дадат шанс да бъдат на тази академия и да се докоснат до Зисис Хладас. Едно безценно преживяване. Пожелавам го на всички. At night, it's a different world.